качеството му на водач на листата за евроизборите на Воля българските родолюбци и председател на Воля. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Здравейте. Започваме с близ въпрос и това е регламента при този тип разговори до 26 май, деня на изборите. След това ще поговорим по актуалните теми и накрая ще имате възможност да поканите по ваш избор някои от участниците във вашата листа, за да ни го представите и да се включи в разговора. Първият ни въпрос към всички гостували ни в този формат е: за мен Европа е... Европа за всички нас би трябвало да бъде люка на цивилизацията и на християнските ценности. Кой е любимият ви действащ политик в момента, без исторически личности? Бих посочил всички мои колеги от Воля. Един? Примерно Андон Дончев. Най-големият ми порок е? Понякога съм така малко наивен и може да се каже по-добър, отколкото трябва. Вярвам прекалено много авансово на хората. Кой е най-добрият ви приятел? Сега трудно ми е. Не искам да отделям, но ако все пак трябва да избера един от тях, това е съпругата ми. Къде почивахте през последната си отпуска, през лятото? Миналото лято изкарах и цялото във Варна, както обикновено. Гордея се с... И довършете изречение. Гордея се с всички трудолюбиви, успели, борещи се български граждани, които успяват напук на всичко, което им предлагат политиците в България. Срамувам се от... Не срамувам се точно от тези български политици, които 21 век карат, правят така, че българите в цивилизацията, в люлката на цивилизацията да живеят бедно и едва ли не безнадежно. Например? Всички, които са виновни за състоянието в България, тази ги слагам под една черта и Воля е алтернатива на всички тях. Минималната работна заплата трябва да бъде колко? Според мен 1200-1500 лева към днешна дата. За последно се разплаках, когато... Плачете ли? Рядко. Рядко, обикновено, когато... Колко пъти на ден? Не, на ден, не, но може би на няколко години. Последния път, може би така, бях много разстроен след президентските избори. Така плакахте след резултата от президентските избори? Не бих казал, че не от резултата, от това, че убиха надеждите на хората. В крайна сметка, виждате, 4 години по-късно, нищо хубаво не се е случило за българския народ. Сколко лева на месец живеете? Вие може да си позволите, вероятно, с много лева на месец. Да, живее с доста лева на месец. Както забелязвате, аз пия основно минерална вода. По-голяма, огромната част от тези пари ги давам за благотворителност. Все пак, колко ви е... Бюджет. Лично за мен е, може би, 2-3-5 хиляди лева. Различно, зависимо дали пътувам някъде. Ако съм само в България, повярвайте ми, една шопска салата, 2-3 минерални води, това е едно-две кафета, това ми е харченето лично за мен. Ползвате ли асансьор? Не, аз от малък съм тръгнал твърдо стъпил на земята и по-скоро се опитвам стъпало по стъпало и лека по лека да си градя. Алегорично, да, но буквално, като е по-висок етажа? Като искате до хола да стигнете? До хола хора пеша, но дори във високи сгради така често нагоре не ползвам асансьор. Но със сигурност надолу никога, защото обичам да се движа. В момента живея с... Може да отговорите както... Куче, котка, жена... Всеки, да. Абсолютно всеки всичко може да си импровизира. Аз по-скоро живея с мечтата за една по-добра България, за една успешна и красива България. Живеете с мечта? Да. Добре. Има ли... От малък мечта и всъщност сега се върна назад, точно четейки книги от най-ранна детска възраст и приключенски за пътувания, когато още е нямало деца, вика и кораби и възможност да се пътува. Точно тези мечти ме водят винаги до успехи и до прогрес. И последно едно друго име от българска евролиста, не от вашата евролиста, което ви харесва да кажете. Вижте, на практика аз в тези евроизбори не можах да се засека с никой от конкурентите ми. Ходейки по страната се сблъскам само с Борисов, който прави реклама на листа. Господин Сидоров ще разминете след малко. Той също не е кандидат, затова ви поръчвам. Имам предвид тези, които са кандидати, на практика не можах да срещна никой. Борисов прави кампанията на ГЕРБ, а другите даже не можах да разбера кой им прави кампанията. Замерват с това кой по-малко е крал. Неприлична среща. Има ли име, което наистина си казва, това е качествен човек? Да, не работи за мен и за моята листа, ама става.
Вижте, много бих се радвал, ако можех да спомена такова име. За съжаление, виждаме политически измамници от така най-висок ранг, които всъщност носят вината за състоянието на България, такова каквото е в момента. Добре, това бяха блиц въпросите за начало, сега и други. Да, по-актуални теми, по които ще ни бъде интересно да чуем вашето мнение. Главният прокурор се срещна преди няколко дни с президента във връзка с процедурата за избор на нов главен прокурор. И малко по-късно разбрахме, че е поискал и ДАНС са се включили в една проверка, която започва, на тези офшорни фирми, банкови сметки и други, които биха могли да подсказват, че хората във властта получават пари не само от заплати. Какво мислите за това? Вярвате ли, че тези проверки ще доведат до реално до информация, която да пък да доведе и до отстраняване, затвор и всичко, което, за което говори президента, ако си спомните последните дни? Много е важно да бъде разкрито това нещо. Аз по време на кампанията имах възможността да кажа, че нямам нито, не офшорна сметка, нямам нито един инвестиран лев извън, даже доскоро извън любимата ми Варна, но извън България аз нямам нито един инвестиран лев. Едно от най-лошите неща, извън корупцията и грабежа, който се случиха през последните години, е, че откраднатото от българите и от българската държава се изнася навън. Защото ако кръците, корумпираните, това, което открадваха, инвестираха в България, поне то ще да влиза за благо, щяха да инвестират в някакви работни места. Те не могат да изядат и да изпият всичко, което са откраднали. Поне щяха да създават някакви богатства. Една от най-лошите и най-отвратителните неща, че откраднатото от българите се изнася и се инвестира в чужбина. И затова аз апелирам и приветствам тази инициатива. Надявам се, че ще стигне до края. Няма пак отново да ги покрият и накрая ще да излязат чисти като момени сълзи, защото виждате в една Румъния как се развиваха нещата с корупцията по високите етажи на властта. А тук виждаме само кукушкари, които ги нападат. Вие подкрепяте управлението. В същия момент в международен план виждаме ви до госпожа Лю Пен. Бяхте ходили и при встъпването в длъжност ли беше на Путин или по друг повод на червения площад? Аз не помня, мисля, че има ли 10 години от встъпването в длъжност на патриарха на Русия? Да, да. Точно така. Да речем в международен план с едни приятели, а тук в България с подкрепа за правителство, което е към Европейска народна партия. Има ли тук раздвоение на личността, на политическата? Всъщност единствените, които твърдят, че ние подкрепяме правителството в България, това са троловете на БСП. Това им е много удобно и върши работа, защото виждате, че в момента... В ключови моменти не подкрепяте ли правителство? Не. Никога не бихме подкрепили правителство, което не работи за интересите на българския народ. В крайна сметка виждаме последните изявления на един американски политик, който казва, българския народ е впрегнат да работи, за да създава 4000 работни места в Америка и да развива американския бизнес и да плаща заплатите и пенсиите на американските граждани. Ние такива неща няма как да ги подкрепяме. Естествено, различни действия по посока увеличаване на доходите, макар и минимално, критика за това, че е минимално, завършване, примерно, на проекта, който е от моето детство за магистрала Хемус, който би дал тласък на развитието на цяла Северна Европа, Северна България. Да. Това няма как да не го подкрепяме. Но само искам да кажа, никога няма се оправи България, докато сегашното управление, в което има много мезерстващи българи, българи оставени с, те казват 210 лева пенсия, което пак е мезерно. Има такива, които все още на 170 няколко лева пенсия. Да казваме и да втълпяваме на тях, че алтернативата на тези са другите, които пък си ги оставили хората на 6 лева пенсия, е това е безобразието и този модел, той е много удобен за двете страни. За ГЕРБ и за БСП, прехвърлят се топката и аз само бих дал един съвет на българските граждани. Когато си пробвал някой, видял си, че е некадърен, никога повече не му давай шанс. Ако си бил недоволен някога, изпробвай нещо ново, но не давай шанс на тези, които един ще път са ти ограбили. Ще свърши живота. Ще свърши, но поне ще имаш шанс. А сега нямаш никакъв шанс. Обаче не разбрах кой ще помогне повече да се отлепим от това дъно, за което говорите. Евразия или Европейския съюз? Вижте, така, ако го погледнем като мнение, имате поглед и върху двете. Защо трябва да ги разделяме двете неща? Значи ние считаме, че България географски си е в Европа. Ние сме членове, и то лоялни членове на Европейския съюз и нашите партньори от нашето семейство считат, че България трябва да бъде равноправен и достоен член на другите, а не беден подданик на големите европейски държави. Това не означава, че трябва да сме така антагонистично настроени към евразийските
съюзи, а напротив, трябва да се партнираме с тях. Не сме. Имате възможност да поканите човека, с когото сте избрали да посетите днес нашето студио. Това е кандидат за евродепутат от вашата листа. Може да го представите и самия той да заповяда. Господин Андон Дончев. Добро утро, заповядайте. Здравейте. Добро утро. Имаме следния въпрос към хората, които се борят за гласа и на нашите зрители, на избирателите. Изобщо, кои са трите неща, които са най-важни за вас, ако влезете в Европарламент? Ако искате пък трите грешки, които са били допуснати от този Европарламент и които бихте поправили? Ако може, само аз все пак да го представя като човек, който съм, защо съм го избрал. Значи това е изключително възпитан на първо място. Значи всичко тръгва от първите 7 години. Възпитан, оттам нататък еродиран, образован, успял човек, говориш няколко езици, всъщност смел човек. Защото, примерно, делаверата с продажбата, една от най-грозните за продажбата на българските паспорти, тя не е от този мандат, тя е от дълго време. И той като председател на комисията за българите в чужбина намери смелостта да я изкара и благодарение на него и на нашата група, която застана плътно зад него, това беше разкрито, в момента ги разследват и ние считаме, че там ще стигне и до вице-премиери, а не да, може би, в някои правителства и по-нагоре. Така че говорим за един възпитан, еродиран, смел човек, говориш няколко езика, много добре пред навсякъде и в Европа, истински български родолюбец. Затова и съм го избрал и съм го поканял в нашия парламент като мой съратник, затова и той по принцип трябваше да бъде водач на нашата листа. Но очаквахме, че така доста бруталните останали кандидати не би издържали. Не дърпате, толкова възпитан човек. Да дърпате. А нещо актуално забравихме. Да издържи на бруталния атак. А вие нещо бихте ли се отказали в полза на... Абсолютно бих се отказал в полза на всеки един такъв българин. С една дума забравих да ви питам нещо актуално. Видяхме от късно вечерта, че ЦИК са разпоредили да изтеглите 300 000 брошури, някакви рекламни материали, в които не е написано, както по закон трябва, купуване и продаване на гласове е нещо, което е забранено от закона. Ще ги изтеглите ли? Наистина ли са толкова много тия диплянки или... Да, ни всеки месец ги правим. Те са в нашите аптеки. Те вече са раздадени на хората, така че няма как да ги изтеглим. Не знам защо е пропуснато. А то какво пише? Аптека? Не пише, че е гласа. Не, това е рекламно списание на нашите аптеки, което е абсолютно безплатно за клиентите. За аптеки ли или за избори? За аптеки. И вътре на първа страница съм представен аз като кандидат за евродепутат. Не мисля, че има нещо, кой знае какво рекламно. Като... Няма нищо срещу някой. Липсва купуването и продаването. Просто са забравили да сложат отдолу купуването и продаването. Извинявам се, ще си, трябва да си понесем отговорността, глоба или там каквото е по закон. Не мисля, че това е най... Ако това е най-голямото нарушение... Това е периодичното издание за аптеките, да, ежемесечното издание. И аз мисля, че то е било подготвено преди началото на кампанията, защото се печата за месец. Ема то се знае за много кампании, че трябва да го има. Така е, но отпечатано преди кампанията, така че не е толкова голяма грешката. И се извинявам все пак, ако съм направил. Господин Дончев, трите неща, които бихте поправили незабавно като грешки на този Европарламент или трите най-важни цели за вас самия? Значи, на първо място бих поставил защита на националния интерес. Суверенитета на страната ни, правото да решаваме сами какво е наш приоритет и за какво трябва да се борим. Не може да България да бъде на някаква втора линия, на втора скорост или друга скорост спрямо другите държави. Или тя може да бъде на втора скорост, но тая скорост трябва да е по-висока от другите, за да може да ги догонваме при всички положения. Мисля, че е крайно време да сменим риториката и да не говорим за началниците от Европа, които да ни спускат нарежданията, а ние сами да се вземем в ръце, защото спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се, в крайна сметка. Когато самите давещи се не искат и не правят нищо за своето спасение, няма кой да им помогне. Да. Второто, с което може да се ангажирате? Смятам, че сътрудничеството и нашето добро отношение, както на ниво партия, така и лично отношение между хората в движението, в което ние се намираме, е от много ключово значение. Това движение ще бъде, така да се каже, в следващите 5-10 години, а може би и повече, в постоянен възход. Виждаме какви промени предстоят в Европа. Всички общо взето политически наблюдатели забелязват възхода, в който се намира движението на Европа, нациите и свободите. И мисля, че имам достатъчно добри отношения, както с Марин Люпен, така и с другите лидери в това движение.
и ще можем да комуникираме и да работим съвместно именно за целите да защита на българските интереси. С какви парламентарни инструменти може да се мине от тази скорост, с която се движим, към по-висока, понеже това ви е приоритет? Значи, на първо място, ние трябва винаги да поставяме националните закони. Това е нещо, с което аз не съм съгласен много и в нашата конституция, което е вписано, че международните закони са над националните. Ако добре погледнете водещите държави в света, във всички тези държави е вписано, че националните закони са над международните закони. Не защитаваме ли собствения си народ, собствените си интереси, собствения си бизнес? Ние не можем да бъдем винаги подчинени и ръководени от някъде. Благодарим ви, Антон Дончев, Веселин Марешки. Може само една дума, една на финала. Заедно двамата с две колежки от партията заминаваме утре на грандиозен митинг в Милано, където ще присъстват Салвини, Люпен, Штрахи и всички наши партньори. И мисля, че това ще бъде показно за пътя, който ще следва Европа следващите няколко години. Днес здравей България, утре в Милано. Благодарим ви много.